се страхувай, миличък. Бурята не е толкова страшна. Страшно е, когато си сам. Но когато си с някого, не е. Бурята може да бъде много красива. Дърветата сякаш танцуват. А после въздухът става по-чист, по-свеж. Време е за приказка. Тази приказка е необикновена. Докторът. Така го наричаха всички. Последните 10 години неговият живот течеше по равна и гладка плоскост. Thank you.
Медицинската наука вече не го интересуваше. Болните го отвращаваха и той предпочиташе да не ги вижда. Ще се случи нещо необикновено. Наде, това ти ли си? За къде си се нагласила така? Просто днес е малко по-специален ден за мен. Утре сме двете на смяна. Да не дойдеш в кухнята с тая дрешка, ти да си отцапаш хубавата рокля с манджа. Извинявай, трябва да тръгвам. Днес в колко ще свършваме? След малко. Здравейте! Здравейте! Може ли един голям букет от тези? Само белите. Голям? Да. И кой е заслужил такъв голям букет? Тайна. Голям щастливец ще е тази ваша тайна. Доктора, една жена иска да ви види. Каква жена? Защо ми каза, че ме няма? Не можах да я спра. Цветя е. Добре, покани я да влезе. Какво има? Седнете. Болно ли сте, кажете? Какво ви е? Не, не съм болна. Извинявайте. Просто днес имате имен ден и реших да ви поздравя. Много мило. Аз
Много мило от ваша страна. Съвсем бях забравил. Вероятно и мен сте забравил. Но аз не съм. И може би никога няма да ви забравя. Казвам се Надежда. Николова. Да. Надежда Николова. Да. Не. Не помните. Забравил сте. Все пак беше отдавна. 20 години. Точно се бяхте върнал от Европа. Не знам как, но аз и сестра ми попаднахме във вашата компания. И тогава се случва онази буря. Помните ли? През живота си не съм виждала такава буря. Тя ще бъде много скъп спомен за мен. Цялата компания се разпръсна, всички се изпокриха. И вие... Ти ме хвана за ръка и се скрихме. И тогава ми каза... Надя, толкова си нежна. Надя, обичам те. Късно в годините съм чувала тези думи, но нищо не чувствах. Само веднъж повярвах. Тогава... Животът ми не беше много интересен. Не се омъжих, не направих кариера. Дните ми се сливаха. Сменях си работата на 6 месеца, да не ми е скучно. Нищо не чувствах. Нищо. Не съм се предала. Много добре знам коя съм, но... Тези изпуснати думи означаваха много за мен. Много. Всичко. Случайно научих, че си дошъл... Просто реших да те поздравя.
за толкова години. Виж, аз много добре знам защо съм тук. Не знам дали има смисъл. Си спомням. Да. Спомням си. Благодаря. Това исках да чуя. Надявам се да не съм те отекчила. С Богом. Докторе, казаха по радиото, че ще има буря. А той стои далеч, далеч от този живот. Затворен в самотната си къща. Безучастен. Като мъртвец. Папо, казва... Елин Пелин не е казал какво е станало после. Може би е оставил всеки от нас да реши. Затова тази приказка е специална, Калояне. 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 Любовта е само прикритото лице на Бог, а любовта е Неговото присъствие. Затова трябва да обичаме, за да бъдем спасени. Здравей, казвам се Надежда.